И продължаваме с практиката на WebForms, Transitions и Media Query. Така, нека започнем първо от това да си направим едно файлче отделно за тях и може да пираме който да ищем едно файл от всичките. И как да го кръстим? Лекция 9, защото са няколко неща. Така, добре. Отваряме си от текстовия редактор. Добре, премахваме целия, да, контент на main. И цялата секция с галерията, която сме покрепили. Добре. Така, ако може да отвориш и CSS файла, в който пишем, или всъщност, нека си направим един нов. Направи един празен файл, файл 2. Добре, другия няма да ни трябва, ще пишем в отделен път. И в HTML файл, в хед да сменим пъти към този файл. Добре, инкуднахме си един празен CSS файл. Всъщност, това не е много добра идея. Нека оставим и другия, всъщност дублирай да с този, остави и стар CSS, защото ще изгубим футър и хед и така нататък. Добре. Така. Сега първо да упражним external фонтовете или web фонтовете. Отвори браузъра и напиши фонт с Google. Да. И потърси. Не, само фонт с Google. Добре. Ето този втория сайт. Аз всичко просто с него да фонт. Е един сайт, който предоставя огромен набор от фри безплатни шрифтове, както виждате са разделени по различни категории. Айде, нека си харесам един от тези, тук които са, няма решение по всичките. Предполагам, виждате един шрифт, който всъщност не е вграден в нито една операционна система, това някой вземе да си го направил и ни го дава да го ползваме безплатно. Как може да ползваме един такъв шрифт в нашия сайт? Да, ни даваме да се свали и сваляме едно архив, че всъщност поема този архив. Какъв е типа на този файл? Само може да TTF. Добре, принципно, когато дизайнер ви дава един шрифт, всъщност той ще ви го даде в 4 различни варианта. Този тук просто един TTF, един от 4 варианта. Всъщност за модерните браузъри, особено за Chrome и Firefox, няма значение, ще го прочита този TTF, ще работят с него. Така, не искаме да го инсталираме в системата, няма да отвори, не искаме да го инсталираме, не го искаме в самия Windows, искаме го само в сайта. Какво правим? Копирай само файла, който е този TTF и го постави в нашия проект. Той ти е на десктоп. Да, нека си направим една папка Fonts. Не, Ctrl Shift N. Не Ctrl N. Добре, Fonts. И нека поставим този TTF файл. Както казах, повечето случаи ще виждате по 4 файла, от 4 различни формата, най-вероятно ще са с еднакви имена и просто ще трябва, когато сочите SRC, да инклюднете и 4 файла на един път. Сега ще ползваме само един, защото такъв шрифт си избрах. Добре, как ще го направим? Ако можеш само да се върнеш и да копираш името на този шрифт, това е някакво демо, за това е само един. Така, добре, сега нека се върнем в Style 2 CSS и
Как да го импортнем? Как казахме, че импортваме external shift, web font. Няма смисъл да питам. Font face, logo font face и font style. Font style също с името на шрифта или случая го вземе от името на файла и като SRC стойност URL въвеждаме пътя към нашия файл. Нека само да се върнем обратно в папката Fonts. Нека махнем главните букви и интервалите ги направим на долни черти на името на файла. Не само тук, а и самия файл. Както казахме, особено добрия ни познайник Internet Explorer има малко проблеми така с главните букви, с интервалите, така нататък. Най-добрият вариант е този. Малки букви и долни черти. Сега, така се казва файла. Самото име на шрифта си е вътре в файла и при създаването му той е деклариран букви. Тоест, как се казва шрифта или това, което ще напишете в font style, не винаги е равно на името на файла, както и се случи при нас. Този WF Apple е... Какво е ли е TrueType? TTF трябва да е, защото видях WF Apple. Ами не, всъщност то трябва да го има. Extension... Якът ни е тук на View. Отгоре на View, Options, Folder and Search на View и Hide Extensions from Known Times. Ето, да. И Apply OK. Добре, TTF. Така, копираме цялото име. Както е всъщност сега и в апострофчета, в кавички, като URL. Добре, посочваме го като URL. Това ни е абсолютно достатъчно да си импортнем този шрифт. Всъщност той вече би трябвало да е зареден от браузъра и... всъщност, да, трябва ни и формата и папката ни трябва. Нека посочим фонт си наклоним. Добре. Така. Това вече трябва да ни е правилният път към файла. Да, нека отворим страничката. И имам един въпрос след като отворим. Добре. Как може да ползваме този шрифт сега? Добре, я да го пробваме на боли. Всъщност не, нека си направим един друг елемент, че на цялото боли ще стане много грозно. Това е серифен шрифт. Нека си направим в main един div. Да. Нека му сложим един class fonts. Така, и в CSS, говорим върху CSS, така, пишем main, main div.fonts,
И в кадревите скоби просто посочваме Phone Family, което е равно на името на Shift. Виждате ли някаква грешка тук? Друга грешка виждате ли тук? Миналия път доста на брег, а ние споменаха поне три пъти. Не, няма как да го посочим. Той типа на шрифта е от самия файл, в случай с тенжа не е различен. Нещо друго има, което мисля, че не забеляза никой. Ай, няма да го помози повече. Казахме, че ако един шрифт има име, което е повече от една дума, трябва да го посочваме в апострофи или в кавички. В случая, когато е така с интервали, без апострофи или кавички, ще търси само първата думичка, това стариш и няма да бъде открит. В същия начин и в OneFace. Добре, и нямаме нищо в този div контейнер. Говорим y. И говорим y, ще е хубаво да е на латиница, защото повечето шрифтовете, особено безплатните, не поддържат кирилица. Ако ви трябва шрифт за кирилица, трябва изрично да проверите дали е поддържано. В случая сайт, който взехме този шрифт, долу под в самата страничка на шрифта си има примери за абсолютно всеки един символ как би изгледал. Може да се върнеш и да сложиш по-голям font size на този div, примерно font size 36 пиксела. И виждате ли, той е странен серифен шрифт, който си свалихме и всъщност не е поддържан от операционната система, дори не е инсталиран в нея. Използвайки PhoneFace беше инкуднат и зареден от браузъра и същевременно визуализиран. По абсолютно същия начин може да използвате абсолютно всеки един шрифт, който видите в един от четирите формата. Както казах, най-добре е да се използват едновременно и четирите формата, защото някои са специфични за определени операционни системи, други за определени браузъри. И всъщност, ако искате този шрифт да бъде визуализиран винаги, навсякъде, за абсолютно всеки един потребител, който може да го види, трябва да използвате и четирите формата едновременно. Както казах, в SLC посочваме чрез URL, единия файл, запетайка, URL, другия файл и така четирите различни екстеншън на шрифта. Да. Да, просто те са абсолютно, просто са различни типове са файловете. Да, когато един шрифт бъде експортнат от софтуера, с който е правен, има различни типове файлове. Всъщност те съдържат абсолютно едно и също нещо, просто по различен начин е направено в самия файл. И когато ние искаме да го използваме другия, просто по абсолютно аналогичния начин, запетайка и другия шрифт като URL. Нямат никаква разлика. Аз знам идеята ми, ако има само едно с един запетайка. Да. Няма как. Трябва шрифта, който... Ами да, или трябва да се конвертира, или в повечето случаи мисля, че дори конвертиране не е възможно, ако не се лъжи паметта. Има някои шрифта мисля, че правят проблеми при конвертиране или не могат да конвертират всичките символи вътре себе си. Това е по веб шрифтовете. Някакви въпроси други? Добре, тъй като цяло са кратки, нека да упражним всъщност какво имаме тук, този шрифт не може да го ползваме. Има ли смисъл да
Изтестваме и телекия облик. Мисля, че не. Добре, познати ви са. Нека само да ги видим всеки пак. Отвори фонт стайл, да. Не, фонт стайл. Пропърчи. Да, и както казахме, имаме няколко стайла. Нормал, италик и станен текст, който е наклонен, и облик, който е с нормалния font weight, но всъщност пак е наклонен. Това е font style и другите му стойности почти не се ползват. Дори бих казал, изобщо не се ползват. Ами, нека да упражним transitions. Първо, какво са transitions, ако можеш да гугълнеш transitions, напиши в Google, няма смисъл да го търсиш там. Добре, не, затвори Valve Discourse. Имаше примери от на Mozilla сайт, само че не знам дали излизат. Я дай малко надолу. Ето Developer Mozilla.org. Тук просто има повече примери, които искам да покажа. Така, както казахме, транзишните са плавни преминавания от състояние към състояние на елемент. Малко надолу. И всъщност какво може да направим с транзишън? Я посочи, така кликам. Да, това е транзишън, който е комбиниран с трансформации, които всъщност вие може да си разберете в случая с завъртане на обекта, да, и може да го бъдем, разбира се. Това е плавно трансформиране. Ако нямаше транзишън, обектът просто ще се завърта за 0 секунди, бързо. Я мапа надолу. Добре. Всъщност, да, ето къде е разликата в продължителността на самия duration. Какъв duration ще има? Едното е една секунда, другото е половин секунда. Тук е 2, тук е 4. Стартират се едновременно и продължават с по-голямо време трайно. Какво е timing function? Timing function е тук много добре направен, за да се види какво е всъщност. Така, първият е step end, този с step 4 накрая. Всъщност timing function има доста варианти. Тях може да разгледаме в Wait Rescue сайта. Transition delay, всъщност. Ето, абсолютно един и същ транзишън просто се забавя за стартиране. Продължава едновременно, с еднакво време, но изчаква преди да започне анимирането. И аз си върни сега обратно, твори Wait Response. И така, да, както видях, може да върнеш горе само. Както виждате, съпорта на транзишън. Какво се поддържа? Chrome 26-та версия, т.е. по-новите Chrome браузъри ще работят само с Transition. Както казахме за, примерно, Border Radius, така и Transitions има специфичните пропъртите за определени видове енджини на браузъри. Или какво ще рече това, може да скромнеш по-малко по-надолу. Ето това е един пример. Имаме Transition, имаме и WebKit, Kirenci WebKit Transition. Т.е. браузерите, примерно Star Chrome, който е версия под 26, няма да прочете Transition, няма да го познае. Но ако му декларираме WebKit Transition, като бъде абсолютно същото като Transition, той ще го разчете и ще го анимира. Просто различните енджини до определена степен не са познавали Transition или неговия допълнителен property. Ако може да скролнеш малко по-надолу, така, ето тук всъщност са изборени най-често ползваните timing functions. Какви са те? Easy, с забавен старт, тогава забързва и после забавя при края на анимацията.
Линия е дефолтната стойност. Това е равномерно и плавно прехвърляне, плавен транзишън, easy in с забавен старт, easy out с забавен край, easy in out забавен на старта, забавен на края. И всъщност този кубик Bezier е малко по-специфичен, може да се го разгледате, рядко се ползва, но не позволява напълно да направим custom transition с определени тайминги и така нататък, може да се го направим както решим. Никой не навъзпира в тези стандартните градени бързи шорткъти, бих казал, понеже easy, easy in out и in out са всъщност предефинирани стойности на кубик Bezier. Ако може да скромиш по-надолу и да отворим екземпъла, който е доста хубав. И това е линия, това е плавно. Не посочвам това време, само мърне плава мишка. Еднакво време при оголемяване и при смаляване. Easy. И забава. И пак забава на края. Easy in. Почва забавно и забързва към края, почва забавно и забързва към края и out, забързва в началото и забавя към края, надолу и трябва да има in out. Просто анимацията се става с различен тайминг и не е равномерна. Така. Ева видим обратно в A3 Schools Transitions. Така, Delay го разгледахме, както и Transition. Всъщност всичките Transition и всичките пропъртите за Transition имат своите алтернативи за WebKit, Opera и примерно както е тук показано от A3 Schools. Ако имаме деклариран Transition и нямаме WebKit Transition, под Safari изобщо няма да имаме Transition. Защото Safari няма да прочете Transition, а само WebKit Transition. Ако искате да бъде визуализирано по всички браузери, трябва да си използвате всички възможности за WebKit, за Opera и така нататък. Както и за Border Radius ви казах, както и за Shadows, така и за Transitions има куп генератори в интернет. Можете визуално да си генерирате готов CSS код, нещо да се тормозите да го пишете. Но всъщност ако искате да получите нещо конкретно, просто няма как да избегнете да промените малко поне код. Така, има отдолу още няколко екземпъла, нека да ги видим. Да, примерно това с завъртането, както се казва, няма работи в Internet Explorer 9. Ни ни очудва. Нека се върна долу, този ни трябваше тук отдолу мемор. Да, ето един различен от всичките транзишъни. Защо е различен? Забелязвате ли транзишън property? Транзишън property сам with. Всъщност, я нека да пробваме нещо друго. Ето тук на Power. Явно служи някакъв хейт, прямо той е по дефолт е 100, но прави на 20 пиксел. И дай си резулт. И сега го посочим. Видяхте ли какво стана? Анимацията по хейт изобщо не се визуализира, нямаше такава, не съществуваше. По хейт се разпъна на момента и луит се беше анимиран. Как може да го пуснем? И аз след това property и тук след това property запетайка нека доведе до зад луит запетайка и хейт и същото отдолу стандартното. И аз сега си резулт и го пусча. Ето това беше разликата. Всъщност Transition Property-то, ако може да го гугълнеш, за да видим всичките му стойности, искам да ги покажа. Google Transition Property.
Не, дай по-моему. Не, не искам да имаш същото почти. Така. Default value е all. Ако не искате нещо специфично, както случая само повете или само ok, може изобщо да не декларирате property. По дефолт още анимира абсолютно всичко, което бъде променено. Добило при hover, при добавен клас, който смени някакви стойности и така нататък. Малко по-надолу, ако може. Браузър саппорта го видяхме вече. Нека по-надолу. Всъщност, какво имаме? Имаме null, никакъв transition. Имаме all, който е дефолтен за всички пропъртита. И всяко едно CSS property. Какво ще рече това? Абсолютно, примерно, width, height, background color, border color и така нататък е на брой пропъртита, които може да сетнем към нашия елемент. Всяко едно от тях може да бъде плавно прехвърлено с transition. И show in here, са ви ясни. Нека сега поупражним всичко това. Добре, нека се върнем на нашия проект. И по тето div class font, нека се декларираме един друг div контейнер. Добре, нека му сложим някакъв клас, първо транс, съкратено транзишън. Добре. И купираме само този текст, който е за петайката. Да го поставим вътре. Добре, я да се върнем сега на CSS-а. И по същия начин main div datas и нека посочим един статичен width от примерно 300 пиксела и height 300 пиксела. Background color blue, color white, white като бяло, имам предвид бял текст, white, с H, white, бяло, да, добре, border, 10 пиксела, solid и примерно green. Така, мисля, че това е напълно достатъчно. Така, нека направим и hover ефекта. Точно да задам въпрос, къде е грешката? Добре, да, това беше грешката. Така, нека променим width на 400 пиксела, height на 400 пиксела. Background color на red. Color на black. И border color, нека ни друго не сменяме по border, само color да му сетнем. Нека е blue, се отличава от червеното. Добре, сега нямаме transition, няма да се върнем обратно в браузъра и да видим какво получихме. Да, всъщност много, много грозно прехвърляне. Така, как да го направим плавно. Нека се върнем обратно и в hover да декорираме transition. Нека ползваме отделните, да не ползваме общия transition, т.е. да декорираме transition. Какво трябва да декорираме първо? Duration, нека пълно 1 секунда или 2 секунди. Така и transition property
което по дефолт е All, нека го оставим. Да, не, напиши Wait и го остави на Wait. Искам пак да видим всичко. Transition, Delay, 2 секунди. И така, Timing Function, нека е Easy In Out. Добре, така, я видим какво имаме сега. Сега някакви идеи. Не от вебките, браузър е нов, не е в него проблем. Някакви идеи. Но как нарочно ви карам да се замисля? Я сега кътни всичко от тук, те четвърто реда и ги постави тук горе. Я да видим сега какво се получи. Какво получихме? Wait не се сменя дори. Момент, така. Да, имаме дилей. Я го на 0.5 го направим. Задръж, бързаш. Добре. Сега разбрахте ли къде е проблема? Я го върни сега на power. Да видим дали ще тръгне там. Не, не. Добре, няма значение какво ще правим. Това ще е гледа до тук. Просто идеята ми беше, ако ви сетнете на колова. Така че няма значение на кое от двете ще. Всъщност имахме delay. И по двата начина ще работи. Транзишъна се инхеритва. Тоест, ако имаме тук на дефолтния клас всъщност сме сетили някакъв транзишън, ховър ще наследи този от състоянието, което не е ховър. Тоест при всяко едно състояние можем да направим различни транзишъни, при фокус, при актив и така нататък. Нека сложим сега на транзишън пропъртито All. Сега забелязвате ли какво се случи при All? Я върни мишката обратно. Така, я пак да пробваме. Забелязвате ли, че абсолютно всичко се получи плавно? Плавно се смени background color, плавно се размери елемента по width и по height, плавно се смени border color, както и цвета на самия текст. Тоест, както казахме, може да анимирате с транзишън абсолютно всичко на един елемент. Ако искате нещо специфично, използвате пропъртито. Хубаво, ако използвате всичко, просто да го сетвате като All. Не е задължително, принципно по правило, да се декларира транзишън пропъртито, но защо казваме, че е задължително? Защото много имаме някои браузери, които не знаят, че това нещо има някаква дефолтна стойност и ако не усетнеш All, той няма да има никакво Transition Property, съответно няма да имаме и Transition. А за това просто трябва да предвидим всеки един вариант и да, както казвам, да сме сигурни, че ще работи. Някакви въпроси по транзишъните? Да. Да, плавно се оголемява. А искаш да се връща плавно обратно. Я се върня в CSS. Да, проблемът е, защото го слагаме в hover. Ако го сложим на главния елемент, всъщност hover ще наследи от тук. И съответно, при връщане на нормалното състояние, което е това, пак ще има транзишън. Ако го сложим тук, ще има и двете ситуации транзишън. Това беше нещо, което исках да мъкна след въпросите, но браво, да се преварим. И да, транзишъна всъщност е наследен.
По същия начин просто я да пробваме нещо друго. Само искам да тест. Добави тук Transition Property, което е примерно Color. Color. Цвят. Добре. Е, добре, не бързо, остави си, имаш delay. И само цвета на шрифта се смени плавно. Сега връщаме обратно, всичко се сменя плавно. Тоест, ние при Hover overwritenахме Transition Property-то и го направим да работи само за цвета на текста. При обратното връщане в нормалното му състояние е All и се анимира абсолютно всичко. Махни го това Transition Property Color. Няма да ни трябва да се остане с анимация на всичко. Искам нещо само друго да пробвам. Я служи тук font size, примерно 48 пиксела. Като казвам плавно за всичко, плавно е за всичко. Дори и за font size, като transition property може да сетне само font size и пак ще бъде уразмерено. Абсолютно всяко едно нещо, което като property може да декларирате и ще промени визуално самия елемент като цветове, размери, позиции, отстъпи. Я пробвай при Hover да му сложиш 50 пиксела, примерно margin. Абсолютно всяко едно нещо може да бъде сетнато като transition property и да бъде анимирано. Тук може да махнеш. Да. Сега ще се видим. Да. Дори местенето при margin пак става плавно. Може да анимирате абсолютно всяко нещо във вашата страница чрез transition. Няма никакви ограничения. Нито как ще го анимирате, нито какво ще анимирате. Какво си ще напиши? Добре. Да, други въпроси по Transitions? Добре, радвам се, че няма. И нека упражним Media Query-тата и приключваме за днес. Ако можеш да ходиш Media Query в Waitress School, всички други табове в Waitress School може да затворим. Няма да ни трябва, всеки може индивидуално да си разгледа абсолютно всичко. Предполагам се ви интересни ви от тези неща, имат доста вариации. В интернет има Media Query-та. Media Queries. В интернет е пълно с демота за транзишъни, анимации, трансформации. CSS ви предоставя пълна динамика и чрез него може да направите доста красиви неща. Както казахме, какво са Media Query-тата, всъщност нещо интересно. Media Query-тата са интродуснати, т.е. представени са още с CSS 2. Що не стигам, че е на първи курс? Първо, защото са малко по-сложни. И второ, защото в CSS 2 толкова много Media Query-та имаше, че почти за нищо не вършиха работа. Главно бяха само за WikiHate на екрана и на самия viewport на клиента. И можеше да се правят responsive сайтове. Т.е. сайтове, които просто си променят размера на шрифта и на определените елементи. А новите сайтове, които си променят позиции на елементи, чието елементи се пречупват по един или друг начин, всъщност вече се наричат Adaptive Design, който се адаптира спрямо екрана. Всичко това вече става чрез Media Query-тата в CSS 3. Ако може да дадеш надолу, Browser Support, доста важно нещо. Разбира се, Internet Explorer 9 нагоре, останалите браузъри са толкова стари версии, че няма да се притеснявате за тях. Media Support за Internet Explorer 9, т.е. от последния
Тоест текущия най-ниска версия е поддържана и съпортвана от Microsoft. Също така няма защо да се притеснявате. Ползвате си Media Query, то почти никой вече не ползва Internet Explorer 8. Малко по-надолу. Още по-надолу. И един пример, я го отвори пример, обимът на инфлекцията. Сега той е по скрин. Уразмери браузъра, просто го... Не, добре. Уразмери браузъра, да. Резолюция 369. Я го промени до 479-70 нещо. Ето, 479 е ползния Bing Background. 480 Media Query-то влиза в сила. Media Query, което е за екрани с минимална дължина 480 пиксела. Това е за самия браузър Windows. Я го отвори на голям екран пак. Я размери от тук. На по-малко. Защо тук се променя? Някой сеща ли се? Защото Media Query това е за Media Screen. В случая тук демото в Y3School са два различни iFrame-а. Един в дясно, който ви е изпълнения код, и един в ляво, който е чистия код. Media Screen зачита за скрин самия iFrame, т.е. в случая този прозорец. И с това, когато го направим по-малко 480 пиксела, това Media Query не е в сила. Ако го... Така, я да видим надолу другите примери, всъщност. Ами, пак ли по скрин? Да, по скрин. Едно важно нещо, което не го споменахме. Забелязали сте някои сайтове, които всъщност при телефон и таблет променят се, нали? Те си сменят дизайна, някои елементи стават на падат на долни нива, сменят си размери и така нататък, но първо ви сте си на телефона и с двата пръста не можете да зумните сайта. Ами, това нещо става само с един метатаг. Ето този метатаг. В интернет може да го намерите. Това на дефолтната стойност, която е за какво се случи. Всъщност това е мета и като атрибут не е имаме viewport, т.е. декорираме мета към viewport на юзера и като към vent всъщност. Просто ви мога да видите в интернет, зачита се за with device и слагаме initial scale 1.0. Т.е. по дефолт имаме zoom от 1, който е стандартния. Тук това ще може да случи с таблет или телефон да го зумня. Но може да се сложи и стойност Max Scale, която всъщност пак да посочим примерно на 0.0 и тогава колкото и да се опитва да зумне, няма как да зумне и примерно сайта, който изглежда точно като за телефон, да го зумнеш още и после се случи, няма да изглежда още хубаво. Така, тук всъщност я даме надолу къде е CSS Media Query-то. Да, направя се едно много малко Media Query, което се прилага само при резолюция на 480 пиксела отново. Т.е. стандартният изглед е за телефон и за всички устройства на 480 пиксела се прилага друг way. Fold left на този sidebar и на съдържанието се слага margin left, защото иначе под 480 пиксела то направо да пада под навигацията. Може пак да го разтърпваш, да видят другите. Ами то можеш и самия iFrame, мисля, че я попадам. Да. Ето. Пада долу под навигацията. Защо? Я го ни нагоре кола малко. Това трябва да е main, който всъщност има margin left 4 и left sidebar няма float, има without всъщност, което е вече 100%. Когато е на по-малко 480 пиксел, биват приложени
Alpha Unknown и всъщност към тенто минава под менюто. Затворил това демо, нека направим нещо респонсив при нас. Я да видим нашето проект, че как изглежда, какво го размерим. Escape. Я го размери браузъра. Ние сме справили добре нещата, защо го е респонсив и... Добре, я да видим нещо интересно, примерно. Я да пнем още малко надясно, тук става много ниска резолюция. Ето, примерно това е приблизителна резолюция за малък таблет или телефон. Навигацията горе с... не знам как сме направили float right или с text align right, и всъщност, както виждате, един, което са вдясно. Нека да ги направим при тази резолюция да са в център. Я нека само първо видим как са декорирани, т.е. трябва да отворим Star CSS. Да, да отключвай. Добре, трябва да имаме nav някъде. Main navigation, header right, затворило. Така, всяко ли е с inline block, добре, правилно, значи по-добре сме го направили. И всъщност nav има float right. Добре, т.е. на навигацията трябва да махнем float при тази резолюция. Добре. Върни се става V и нека напишем тук един коментар, само Media Query, същата много неща и това не е CSS коментар. Напишем JavaScript. Queries, да разменим местата на AI. И още едно и след I. Бре, няма значение. Yes. Да. Така, ами... Хайде копирали ти го порен на по-вето това мини кюре. Нямаше мисъл да гледаме демото. Просто копирай. Не го пишеш на ръка. Media screen and min width до curly brackets. Добре, тези двете мини трябва да бъдат по стойности left side bar и main. И това е два поведа да бъдат изцяло. Добре, така, имаме медиа, който за екрани с минимална дължина 480. Ние не искаме минимална, ние искаме максимална дължина 480, т.е. мин го правим на макс. Макс. Добре, така, това Media Query ще бъде активно, ако имаме 480 пиксела екран или по-малък, т.е. viewport. Нека видим в Style CSS. Header nav, трябва да има float known. Копирай го цялото, не тук. Копирай тук на цялото това. Стави го в Media Query-то и тук float е ново. Ако можеш да го подравниш. Затваряш скобичка отдолу, празния ред. Така, я видим браузър, какво ще кажем сега. Размерявай сега екрана. И... Добре, стига го бара. Дай, инспектирай и много там самия нав. Чакай много. Там ще смени конзолата да излезе в нов екран на трите чертички, които са до фикчето за затваряне. Не, в дясно до фикчето има три чертички.
Да, и цъкваш най-лявото, да. Изкарахме конзолата в нов екран. Не на фулскрин, така нищо не виждаш. Премести в дясно. Добре, сега посочи над. На, отгоре. Бяхме предоставени на картина на него. И какво има? Има флот райт. Я посочи боди. ...549 пиксела е бодито. Уреди го по-малко, 487 стане. Добре, сега 450 и всъщност над... ...бива оверрайден. Защо го оверрайдваме тук? Помните ли какво казах? Кое беше с... Кое пропърти влиза с сила повече от другото и кое не? Как може да имат различна тежест? И мое не. Не, имам предвид, ако декларираме две еднакви неща, кое ще бъде използвано. В случая, както виждаме, Media Curie, то е правилно посочено. Задраска, но той не се ползва и използва дефолтното. Не, защото е по-специфично. Има значение по какъв ред ще декларираме пропъртитата. Което е последно, то е активно. В случая Style 2 CSS е инклуднат преди Style CSS. Затова Style CSS оверрайдва този float. Единият вариант е да ползваме important в Media Curie-то и тогава ще бъде в сила. Другия вариант е просто да заредим Style 2 след Style CSS в Header Index HTML, което е по правилния начин. Един кратък въпрос, знаете ли кое е по-импортант от импортант? Моля? Не, кое е? Когато сетнем импортант, кое е по-важното от импортант? Много трики въпрос. Ми два импортанта. Или импортант, който е декориран след първия. И в двата случая втория ще бъде. А между другото, не съм пробвал, но с два знам, че работи и два импортанта са по-важни от един импортант. Ако имаме два импортанта, импортът и импортант, след това имаме нещо друго, което е импортант, ще заредим аз двете, защото те са с два импортанта. Малко трики. Така, всъщност, сега какво получаваме? Имаме float, от 400. Имаме float, но... Я само тук нека дизайн да видим как ще излезе. Напиши дисплей, то също трябва да е дисплей. Да, той е дисплей блок. Clear both. Не дисплей. Clear property и стойност both двете. Първото. Добре, нека това го сетнем в Media Curie-то, за да падаме. За да падат под логото. Добре, и ако може да посочиш DeepID лого. Добре, я тъкни на него. Той има float left. Копирай си селектора. HeaderDS лого. Да, копирай го. Върни си тук в CSS на Media Curie-то. Под или над header на по-скоро. Ставяме го float known. Добре, и аз сега се върни обратно. И така, нямаме float и си имат някакви дефолтни отстъпи. Как да подръвним логото в момента да бъде по средата? То е един div, който има image и няма никакъв float. Как може да го подръвним? Добре, правилно. Да, я да сложим маржиналото. Добре. Я сега го направи на
Left auto и right auto. Видим дали го това. Добре, не от това. Защо? Hold on. Margin top, display block. Защото са в header. Явно да е position relative. Видим добре за това. Ако не, няма да си играем повече с него. Добре, не от това. Няма смисъл да си... За това си губим времето. Идеята беше да го центрираме, но... И така, окей. Какво може да упражним? Така, как да направим едно media query да важи между определен интервал от примерно пиксели на viewport на екрана? Никой не се сеща, нали? Добре, пирай това media query. Не, има сърви само медиа query, не и какво не е. Защото не че трябва да пишем так. Добре, ако поставя долу, отвори го. И тук след MaxWidth, вътре в скобите, след MaxWidth, напишем end, не така, end. Всъщност това не е какво направим на min width, 480. Така, end, max width, 1024. Само да го демонстрираме как става и... Точката и запитавата липсва тук на дела. Така, тук са expressions, ние трябва точки и запитаи. Тук са просто като условия, това не са пропъртите към даден елемент. Това са условията на самото media query. Нека задем просто ми body и background такава плак. А на теория от 480 до 1024 повече трябва да е в черен фон. Да, но нямаме май някакъв елемент. Или имаме сет на background, който го оверрайдва. Я го остави. Да, остави го в този размер. Добре, инспектирай го. Добре, трябваше на празното, ако искаш да инспектираш болото. Така, всъщност, това е резолюцията, 1182, я го размери малко, малко, защото на 1024. С чим боди? Колко е негово да видя 1000? И какви на него? Няма ли background color? Не, добре, я ви просто набъркави. О, ми, моя грешка, да. Махни го от скобите, това е бизнес в отделни скоби. Всъщност, end. Значи така трябва да бъде. Я не спектираме, поне ще проверим wait rescues. Body. Не на main. Не, я отворим media query. Другия етап е може го отворим. Я дай надолу трябва да имаме с по 2 expression-а. Не, никъде няма да имаме с 2 expression-а. Моля? Малко по-надолу не спеши. Я дай надолу. Да, тук има екземпъли повече. Да, ами... End, end. Screen end, max end, min
Еми, би трябвало да е окей при нас, ако объркаме. Не сме ли толкова бъде, защото аз не спрямам. Първо малко, що сме мен. Няма значение кое е подред декларирано. Я върнем обратно. 24. Това е странно, би трябвало. Добре, обърни реда, но мисля, че не е от значение реда. Аз го пиша по този начин и няма значение, мисля, че. Не се прилага, което е странно. Което е доста странно. Всъщност никакво правило. Я върнеш обратно си CSS Body или селектирам Body, да. Всичко е затворено. Отгоре да няма нищо да е затворено. Не, няма. Background. Ми нека да пробвам, но мисля, че няма да има разлика. Div или направо на main. Но мисля, че няма да се приложи. Странно защо. Я го да не бива е нещо друго, защото той това най-вероятно марша да не стане. Всъщност и двата са инклюднати, трябваше да го зареди това MediaQuery. Резолюцията каква е на екрана в момента? С чий body или HTML таговете? 1000 на 1000. Добре, това наистина е странно. И обратно си е CSS. Media screen and max 1024 min 480 и на мен имаме background color. И всичко изглежда окей. Защо ни дава тук подчертания, което е странно. Не, това, защото е селектор, моля. Няма да се приложи втора expression. Ако го махнем, ще стане само при max width. Също те. Ами, добре, направи го на О, мисля, че няма значение. Да. Да, добре. Всъщност, скрин, да. Много странно, защо не зачиташе до сега скрин, като би трябвало това да е по размер. Най-вероятно било да е 40, но е нещо такова, било. То аз много ситно виждам размера, който показва долу и мога да прочета дори. Да, всъщност така работи. Мисля, че разбрах как се сетват два експрешена, няма смисъл повече да сидяме с тях. Ако ямах ни само този end min width. Нещо друго отмъкна и да приключим с различните експрешени на MediaQuery. Върни се обратно в браузър и пак по-бавничко го разпределя. Рефреш. Рефреш не стане сте. Добре. Какво се получи сега? Получи се. Не, я върни се обратно с CSS, да го направим по-точно. Седни тук на body, т.е. на main background color red, примерно. Не, добре, имах предвид на max 480, да е друг цвета. Копирай този main с background цялото и го постави в горното media query. Да, и сложи друг цвят. Произволно. Няма значение, ще ги изтъркам след това. Да, разтърпа надолу. Добре, сложихме черен при макс
480 и при Макс 1024 червен. Някой има ли идея защо под 480 не става черно? Явно не имам по размеру възможно най-малко да стане. Така червено. Резолюция 300x37, трябваше да е черно. Някой също мисля защо не? Точно така, оверрайтва го. Първото ми е QRI, в момента оверрайтва е 2. При 337, това е при максимум 480, т.е. това също е активно. Това е при максимум 1024 и това влиза в сила, защото ние сме 337. Т.е. червеното оверрайтва черното. Как може да ги отделим? С два експрешена. При, примерно да сложим min-width 480 на втория или да им обърнем позициите. Да декларираме от по-големите към по-малките или от по-малките към по-големите и спрямо това се преценяме как да ги, под какъв ред да ги декларираме, за да ги оверрайтваме правилно. Това ми беше идеята, да видите, че дори и мейликюритета се оверрайтват едно друго. Цяло, което е декларирано на по-долен ред, оверрайтва това на по-горните. Някакви въпроси по Media Curator-та? Добре, я да пробваме само нещо. Я вместо Screen, дай Print. Тайма тук е 1927. Връща на всички екрани. Това имаме и господиня на Body. Тук е черен цвят и отдолу Color White, за да стане текст бял. Така. Снимаме цял екран. Добре, всъщност сетихме на бодито черен цвят, който е при принт сега, да, и отгоре е в менюто принт или Ctrl и P. Да, и той не се приложи. Много интересно. Мисля, защото имаме размер на width. Отрено той е с различен DPI. Стори го този екран. Отказ. Върни се обратно CSS и нека махнем максимум. Просто цялото end и скобочките. Остане само middle. Мисля, че трябва да работи така. Всяко промотиране да гледа сила. Ами не. Всъщност това е превю, може би и заради това не го правя. Както да се разгледате за принтирането в къщи, няма смисъл да се вдълбочаваме в тези неща. Да търсим защо не работят или работят. Както казваме, има различни типове за screen readers, т.е. media type, media query, което е за speech, print, screen и така нататък. И ово, което е деформ. Направим сега без 20, почивка до без 10 и после направим преговор на нещата от CSS.